Желяз Андреев и останалите четирима български граждани няма да бъдат задържани. Това стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов, главния прокурор Сотир Цацаров и правосъдния министър Цецка Цачева с американския посланик Ерик Рубин. Разговорите се проведоха в Министерски съвет. Сотир Цацаров уточни, че в понеделник и вторник са започнали консултациите съобразно член 20 по договора между България и Съединените американски щати за екстрадация. Той добави, че консултациите са водени от представители на Департамента по правосъдие на Съединените американски щати, американски прокурори и представители на Министерството на правосъдието на България и прокурори от Върховната касационна прокуратура. По думите му, съобразно действащия договор в неотложни случаи, всяка от молещите страни може да поиска временно задържане за срок до 60 дни. Към настоящия момент такова искане е било поискано по отношение на българския гражданин Желяз Андреев и то е било отказано от Добричкия окръжен съд. На същите основания за още 4 български граждани такова искане е направено и към настоящия момент прокуратурата не е пристъпила към неговото изпълнение.